Нашите планини и езера са свещени, споделя приживе баба Ванга. Само че народът ни не го разбира. Ще дойде ден обаче, когато при нас ще дохождат от цял свят и ще черпят енергия като мен в рупите. Отдавна, преди милиони години, разказва стара легенда, когато на планетата Земя съжителстват стихии, приказни създания, добри и зли сили в планината Рила, живеят мъж и жена великани. Безумно влюбени един в друг, те боготворят уюта и красотата на дома си. Всяко живо същество е очаровано от топлината, светлината и очарованието на техния красив дом планината. Един ден стихиите на злото, като минават покрай това кътче на мир и любов, решават да унищожат не само райското място, но и самите великани. С ярост разпалват вулкани, запокитят черни облаци, пепел и дим, бурни ветрове и потопи, а мощни земетресения разтрисат планината. Великанът се бори за всяко стръкче трева, за всяко цвете и животинче, но битките са все по-неравностойни и в една от тях той пада убит. Злите сили, доволни от разрушенията, които оставят след себе си, се оттеглят. Разрушени скали, напукани долини, безжизнена планина и жена съсипана от скръб. От очите на жената бликват сълзи и неспирно се стичат по хребетите на Рила право в дълбоките долове. Леят се и образуват езера, които удивляват всеки загледал се във водите им. Казват, че веднъж в годината край езерото Бъбрека по пълнолуние върху скалите се появяват два гигантски силуета – на мъж и жена. Кой знае? Преди отново да се върнем в планината Рила и да ви разкажа една история, ще прескочим до връх Горалтепе, недалеч от Беклемето в Стара планина. Тук е моментът да ви представя Георги и Виолета, приятели фотографи, с които ще се катерим и с Рила. Вили живее и работи в Париж. Гецата се подвизава из България. Завесата на действието повдига вятърът, он е луд старопланински вятър, който още в началото ми показва, че за тези двамата граници няма. Край огромния монумент се разиграва танц, но не с саби, а с шалове. Случайно преминаващ моторист също е включен в спектакъла, а за всичко, разбира се, е виновен вятърът. Потъмно пристигаме в Рила. Утрото се събужда в шепите на голямата планина. Слънцето се търкаля по върховете на боровете, цветята разговарят с птиците, а шепота на вятъра изпълва утрото с мистика и очакване. Хижа Отовица се намира в долината на едноимената река на 1420 метра над морска височина. Това е едно по-малко известно, но изключително възлово място, което със сигурност си заслужава да посетите. Дали заради уютната атмосфера и гостоприемните домакини, дали заради пеещата река до сами хижата, или пък заради кръстопътя, на който се озовавате. От тук се тръгва за хижа Иван Вазов, за Седемте езера, за хижа Скакавица. И докато гецата пристига с хижаря и последните продукти от цивилизацията, връща малко лентата назад. Тък му съм слязал от Рила и невероятните картини на рибните езера се въртят още пред очите ми и ми се обажда гецата. Свили от Франция, ми казва, се качваме на коне и с Рила. Участваш ли? Абе, мисля си аз, никога не съм се качвал на кон. Но пък знам ли, може и да мога да яздя. И ето ни на, вече стягаме багажа. Бисер, нашият водач, домакин, готвач и екскурзовод, довършва приготовленията, свързани с товарене на палатки, одеяла, храна, раници, фотоапарати и камери и потегляме. Оказва се, че си е трудно. Усещането за нестабилност по планинската пътечка прави снимането почти невъзможно.
Прекосяваме Отовишката река и навлизаме в гората. Докато се провираме между клони и паднали дънери, все повече осмислям колко трудно е снабдяването на някои хижи с хранителни продукти там, където пътища няма и колко ценни са били и са конете в планината. Няма да е лесно, ни предупреждава Бисер, а честите му подвиквания към конете отекват странно в сухата гора. Често спираме, къде за почивка, къде за снимки и пак нагоре. Мистично е усещането да се движим из тунелите край безжизнените борове. Гошката, помощник-водач, ни води нагоре и все нагоре. Приблизително 1000 метра деневилация трябва да преодолеем. От 1420 метра при хижата до 2355 край Черни връх. Сиве! Жоре, дай право! Сиве! Дай! Най-накрая излизаме от гората. Следваме малка пътечка, която се вие сред клека. Далеч под нас остава родното село на Бисер, Самураново, и в далечината град Дупница. Постепенно растителността изчезва и пред нас се откриват голите върхове на Рила. Поспираме за кратка почивка край заслон и юртата. Често тук се извиват страховити бури, ни разказва Бисер, и както му се струва на човек, че на една ръка от цивилизацията, така малката къщурка се оказва последната надежда за оцеляване и спасение. А ние поемаме към шекергелските шкарпи. Избързвам напред да заснема танца на облаците и ориенталската осанка на нашия керван. Като на филм, плато, коне, клатушкащи се силуети в маранята на парещото слънце. Изгорели треви, усещане за безкрайност. И този момент, за да акцентира на мига, Вили развява пред очите на коня дантеленото си чадърче. И идилията рухва, или по-скоро конят я хвърля. Не успявам да заснема случката, но Вили е жива и здрава на няколко метра от коня си. Сигурно е болезнен полет, но дамата се усмихва, а Бисер за утешение й показва ей там на отсрещните скали диви кози, дето всъщност ги няма. Прекосяваме Преслапското плато и се спускаме към Шекергьол. Музиката на чуждата скара ми напомня болезнено, че минава пладне, а стомахът ми съпровожда цвърчането на месото с къркорене. Но месото е чуждо и като хитър Петър си хапвам една порция аромат. Избираме място за бивак и разтоварваме багажа.
Излиза и вятър, който, ей така за цвят, разпилява косите на слънцето и с малкото езеро. Присядам край брега и се заслушвам в песента на водата. А тук до мен в плитчината засяда слънчево звездичка. Една от легендите за това езеро разказва, че овчарят Стоян, като си пасял стоката, съзира на скалите край езерото чудно красива девойка. Странна светлина излъчва момичето. Запленен момъкът забравя за стадото и се приближава. Самодивата тръгва към брега, а след това бавно се потапя във водите на езерото, а светлината се разпилява навсякъде по водата. Турците нарекли това място Шекергьол, защото по пладне водата на езерото ставала сладка. Овчарят продължил да идва всеки ден, но вместо девойка заварвал само танцуващата светлина. Поемам нагоре. Искам да видя, що за връх са тези шекергьолски шкарпи. Вятърът тръгва с мен и постепенно се издигаме на сребърната сянка на слънчевия Шекергьол. Проследявам с поглед и отовишката река, която като сянка пълзи нагоре към едноименния връх. Изпълзявам нагоре. Нищо особено, ще каже някой. Камъни и пущенак. Но това всъщност е много странно място. Казват, че е високо енергийно, че много хора намират изцеление край големите шкарпи. Има и разкази, които прекрачват общоприетите граници и разказват за странни светещи обекти, които кацат точно на това място. В момента обаче на това място е кацнала само моята сянка, а слънцето сякаш залива с кафе облаците над връх Калин и ги превръща в бронзови плуващи сенки. Със своите 2667 метра той е най-високият връх в този дял на планината. Срещу него на запад изпъкват скалните грамади на голям и малък полич. Южно от връх Калин, невидимо за мен в момента, се намира най-високо разположения язовир на Балканския полуостров. На около 2500 метра се събират водите на няколко рилски потока, за да се отправят към водно и електроцентрали в долината. През сухите периоди на годината, когато водите намаляват, язовир Калин е свързан с подземен тунел с дължина 1800 метра с езерото Карагьол, чиято сива сянка виждам сега. Неусетно времето се изтъркулва и планината притихва в очакване на залеза. Спускам се надолу при гецата и вили, които явно не са скучали в мое отсъствие. Заплитаме златното слънце в шала на вили. Спираме го за минутка, говорим му на френски, танцуваме с него и после го търкуваме надолу към долината. Слизаме при езерото. По водата се разхожда бронзовият вятър на потъналия залез. Огънят на немските туристи, пристигнали в мое отсъствие, разговаря с прииждащия мрак. В нашата тенджера къкри нещо вкусно. Балканска чорба го нарича бисер. После идва мрака, разкази край огъня, песни и когато звездите ни се усмихват на една ръка разстояние, си вземаме шепа топлина от огъня, питието и добрата компания, отнасяме ги в палатките и заспиваме. Утрото сякаш пристига на гърба на препускащия край брега на езерото Жребец. Събираме багажите, яхваме конете и си тръгваме. Със своите 2355 метра, Черни връх не е особено впечатляващ. И каменната му капа не е нищо особено, но пък панорамата, която се открива от него, наистина е запомняща се.
Конете си похапват кротко, а аз отново поглеждам към шкарпите и калините. Поспираме за кратко сред огромните каменни феномени и поглеждаме към Черното езеро. И за това място се разказва странна легенда. Чудно красива девойка обичала да се възкачва на връх Калин и оттам да се любова на долината под себе си, а вятърът да си играе с буйните й коси. Добре, ама вятърът пожелава за себе си това красиво момиче и го понася нагоре. Голямата планина се смръщва на бягащия вятър. А отвръх Калин се търкулва черен облак, загнездва се между скалите и се разстила в езерото. Казват, че във водите на това езеро живее духът на красивото девойче. Но дори и в слънчево време Карагьол се чернее. Отовишкият връх е световно известен не със своите 2696 метра, а с невероятната гледка, която се разкрива от него към Седемте езера. В подножието му се е свило едноименното езеро, което се спуска надолу към долината, чрез водите на Отовишката река. За кратка почивка спираме край Сейменски камък. Това се е връх в северо-западния дял на Рила, висок 2666 метра и разположен на Сейменския рид, чието северни склонове слизат стръмно към Отовишката долина. А в далечината се мярка и осанката на връх Харамията, един от свещените задънновисите върхове. По южната страна на билото се вижда хижа Иван Вазов. Тя се намира в северо-западния край на циркуса Голяма Мокрица, на десния бряг на река Бистрица. Красиво и възлово място, кръстопът за хижите Отовица, Скакавица, Седемте езера, Мальовица и Рилски манастир. От нея може да изкачите върховете Вазов, Калин, Отовишки и разбира се да се озовете като птици над Седемте рилски езера, които са най-красивата езерна група в Рила планина. Планината, високото място, не търпи лоши мисли и желания. Тук атмосферата е толкова чувствителна, че ако направите нещо отрицателно, ще пострадате. Така учителят Петър Дънов по възможно най-простия начин обяснява магията и душевния мир, който изпитва всеки човек, озовал се на това място. Според Дънов, изкачването на езерата не е просто движение нагоре, а движение от физическия свят към света на фините енергии. Пътешественикът Оджаков разказва, че циркусът на Седемте езера поразително прилича на друг в Хималаите, за който разказват, че там се крие вратата към Агарата, място, от което се влиза в друго измерение. И отново се сещам за думите на пророчицата Ванга. Нашите планини и езера са свещени, само че народът ни не го разбира. Ще дойде ден обаче, когато при нас ще дохождат от цял свят и ще черпят енергия. Сложният циркус, в който амфитеатрално са наредени езерата, придава суров, живописен, нереално красив изглед към цялата околност,
обградена с пропасти и сипеи, които се спускат от съседните скалисти върхове. Шумящите потоци, които изтичат от по-горните езера, допълват музикалната хармония на това чудно място. А хората като мравките се щъкат нагоре-надолу по пътеките край езерата. Натоварени с грижи и проблеми, търсят изцеление за себе си. И всеки отнася по нещо със себе си надолу към цивилизацията. А голямата планина ни гледа кротко отгоре и даже ни търпи. Търпи викове и песни, с които раздираме копринената тишина. Затваря си очите за буклуците, с които застиламе пътеките й. А не бива. Не бива да го правим. Не бива да ни търпи. Поемаме обратно. Поизпразнили сме раниците от към храна и вода, понапълнили сме дисагите с впечатления, а фотоапаратите с снимки. Мълчим по пътя обратно. Само подвикванията на бисер се търкалят по прашната пътека край конете. Не ни се тръгва, а трябва. И Вили изостава често зад групата, за да снима. Керванът си върви, кучетата не лаят. Само хлопки отброяват стъпките на подковите назад. Сякаш, за да не обърка още повече, планината изпраща и белите облаци, които почти докосват гривата на нашия керван. Толкова е красиво, че би могло и приказно да се нарече. А пътеките назад и надолу са мълчаливи. Само от време на време изпускат по някоя прашна въздишка. Подковите отброяват минутите ни в планината. И после всичко е като мираж. Почивката, кончето, което случи, и Вили, ориенталски танцуваща на следобедното слънце. Някой някъде беше написал: планината ражда хора. Такъв един голям и добър човек е нашият водач Бисер. Години наред кръстосва пътеките на Рила, като снабдява с хранителни продукти хижите Иван Ваздов и Рилски езера. А конете не са просто негови помощници, а част от живота му. Незаменими другари по пътеките на голямата планина. А тя, планината, е храм, в който трябва да се движим смирени и кротки. Храм, в който не ти се докосваш до природата, а природата те докосва. Прави го чисто и дълбоко. Така те изпълва този допир, че го възприемаш като пречистване. Керванът се загубва не де сред облаците на Рилския следобед, а пред очите ми се сменят чудни картини.
Прекосяваме от овишката река и навлизаме в гората. Хижарят ни посреща топло, а ние мълчаливо се поклащаме на седлата. Сякаш не ни се слиза надолу в цивилизацията, но трябва.